Никой. Ни знак, ни признак. Тежко, я викни пак. Тежко! Ей! Викни, рекох пак! Продухай гърлото! Ама ти пък защо се смееш, например? Па, смешно ми е, защото никой няма се огласи, например. Я па мислим да се огласят. Няма, няма. Вчера не дадох само един спечен комат, а днеска и той им се досвиде. Според както сочи науката, кога нещо намалее, намалее, па после пак намалее и накрая още намалее, може да изцъцне и да спре. Като кога на буре му завъртиш канелата, та му я затвори. Ама си те, леп нема за вино, мисли бе. Кой мисли бе? Кой мисли? Изразявам се. Изразявам се. На лошо върви, свето юнаци, зле сме. Я, Пешко, викни пак, ама речи не селени, а драги селени. Наблигни на драги. Хайде, ставай, ставай. Ей! Драги! Силно! Драги! Селере! Тука сме на Макдоналд! Айде нещо да ядеме, бе! А? Драги! Се! Чухте ли бе? Като че ли се обадиха? Да не вярваш. Обади се. Нема, майсторе. Е, бе, май нищо се не чуя. И на драги селени са не обаждат. Ей, провали се, светове. Не ни признават, това е всичкото. Не ни признават за юнац. Еми то, да бе направи някой на клъпче да ни признават, а то... Трай пъти, бе. Бе, шо трябва, бе? Говорихме ли... Като идвах от дружинката, че правим на клъц. Глей сега, какво му дошла на ума. Баш по вечеря. Глей, какво му дошла на ума. Чакайте сега, не му се карайте на момчето. Млад е още. Врие му кръвта. Не си прав, Пешко. И на юнаклъка ще му доди времето, например. Така де юнаклък на главно не може и моето момче. Аз сега така викам. Първо да се наядем на лубо, да си отспием, да сберем сила. Па тогис като напре стръвта от вътре и виж юнаклъка дошъл от само себе си. Сега няма що да се напинеме, да направим някой немощен юнаклък, па после да се чудим юнаклък ли бе, съкът лък ли бе. Ето, Арно, така си е, майсторе. Арно, ама на селото не признава за юнаци. На мен никой се не обажда. Бе, крият се, бе, защото ги подяждаме. Четири юнака сме, бе, дружино. Четири масала сме, бе. Разбирам да сме 40, ами ни само 4. Един млад юнак, Пешко. Двама старши юнаци, Въско и Харалампито. И един мастор юнак, най-голямия. Аз, юнак Пандо, мастора. Бре, той бил майстора. Хайде, майсторе, хайде като си майстор, а като научи ни сега, що да правим, не? Ай, гладни сме, на, селото ни остави на произвола на съдбата. А кажи сега, що да правим, че да се наедем? Хайде, че? Ще го река като ама, нищо. Ама, речи не, само са каниш. Юнаци, аз свикам, щом като селото ни признава, то и ние да ни го признаем. По никой начин да ни го признаем, например. Браво, бе, браво, бе! И що нататък? Ами, кво, не се смей. Кво, например... Айде, какво, що? Ще смеем обидени, бе! Ще смеем обидени! И селените ще се рекат, бре, тия юнаци са ни нещо обидени. Я да видим защо. И ще додат да видят защо сме обидени. И ще вземат да напитат, е, кажете, юнаци, ако с нещо сме ви докачили, например, с какво сме ви докачили? А ние няма да им отговорим, а ще им завърнем гръб
и няма да им отговорим ни с дума, ни с намек, ни по никой начин. И те ще си отидат и ще почнат да се карат. И ни ще рекат, не сме правите ето така си ядосваме юнаците. А други ще рекат, видяхте ли бе, като ги питахме защо сте необидени, как ни завърнаха гръб. И ни отговориха ни с дума, ни с намек, ни по никой начин. Я да им умесим ни една голяма пугача, та да се отсърдят нашите юнаци. Кво бе? Две. Да. Я да им умесим ни две големи пугачи, та да се отсърдят, например. Нали? И някой петел да им поускувим така. И на кърпа сирени да им отсидим. И една козе корбан. Слушай, Васе, ко? Те той ще го рекат на четвъртия ден. А пък на петия ще рекат, не, при юнак пандо не отиваме сал стои. Срам ни е. Я да сберем някой дрешка за юнак пандо, па покрай него и за дружинката му. Значи да им навървим по едни опинци, например. И по едни навуща. И по една риза с шарки. Нали ергенчи се на шарки налита? Пешко. Арно. То се разбра. Хайде по една риска с шарки и по един пояс с пискюли и по... И по една лопата. Квото и кво? Що рече? По една лопата рекота по-набърж да не заровят. Е, защо това, бре? Е, па защото докато един рече едно, па друг се сети за трето, па на трети му дойде на ум за десето. Но тогава всички ще изпукаме от глади. Ей, зато и. Верно. Арно да, докато чакаме да ни се отсърдят, да пратим Пешко, да им обади, че сме сърдити. И да ги подучи какво да направят, да им се отсърдим. Значи, Арно, пращаме Пешко, то младо, нека се отрака. Не, айде, няма нужда. Каква? Е, такова. Пешко, нали се е Пешко? Айде, няма нужда. Как няма? Няма нужда. Как, бе? Ами, нали ти си най-младия, бе? Който и крив, като си най-млад. Е, че като съм най-млад, аз не да слугувам на дружината. Ще слугуваш. Е, слама, сбирах ли? Избирах. Избираде. Табели писах ли? Писах. Так, черги, крадох? Кради. Ай, стига толкова. Само аз тук няма, не съм дошъл да слугам. Аз съм дошъл тук и на клъца да правя. Нека иди въз този път. Това ме обижда. Майстора, това ме обижда. Той толкова обижда. Не сте прави, бе. Не може да отей. Пешко, не си прав. Ти си отскоро от дружината и някои работи не ги знаеш, казвам. Не ги знаеш, а? Аз викам да се караме по старшинство, бе. Сега верно, ти си направил там някаква юнаклък, паднал е вода в нивата, ти си се впрегнал в пистолего и си озарал нивата. Верно сега, това всеки му не може да го направи. Ама малко си е това. Малко си е опинчарски, юнаклък. Малко си е опинчарски, той е. А я взими мене, бе, с голи ръце, мечка хванах. Не мечка, а мечище. Как я смятал с ти тая работа? Просто юнаклък ли е това? За мастор? Какво бе, що е? Нищо бе, трая сега, бе. Ами я, Въско, бе, на една сватба изяди половин вол. Изпи 4 медника с вино и накрая глътна 3 кърпи очи за на булката, защото му миришили на манджа. Въско, а? Майстре, на трошия. На троши ли мириш, бе? Как я мислиш ти тая работа, бе? Просто юнаклък ли е това? Ебе, не, кой го може всеки му това да го направи? Ми аз ми хара лампито, например. Шви за него такова, не че му е немощен юнаклъка, малко... А, речи си, бе! Речи си, бе! Речи си! Плюни си отравата! Страх те, че съм по-майстор юнак от тебе. Ей, зато и той страх тебе. Че съм меша му науката и знам всичките брънки и скрити кюшета. Че съм го изчел, той е труд! От кора до кора. Ей, това па боли тебе. Мечка фанал. Аз сега си затварям устата, да не ставам и резил. Абе, харна, бе, Харлампи. Аз знам. Абе, какво толкова съм рекал, па, бе, Харлампи? Реко си само, викам дявол да го вземе. Кога го прави той юнаклък? Па кога го изчети този труд? Що се зидал, па ти устата си го зяпнал като порта, бе? Я ставай, върви с мене. Ако си решил юнак да ставаш, мене ще слушаш. Ела да гледаш как юнак Харалампи. Може и погача да намери чорба дори. Пак каша на храня дружината. Ооо! Пък ви го имайте него за майстор. Ставай, тръгвай с мене. Ще...
става харалампито, Васо. Цепи се. Нервенен. От ученост. Всички учени са нервени. А, учен. А да не казвам колко е учен. Зерго не нарочих мини за учен. Рекох си, хайде в дружината да има един учен, колкото за фасон. Прочел книга. Прочел. А да не казвам колко е прочел, бе. Благодарение на мене е изчете. Аде да не казвам благодарение на кво. Ама няма признателност, Васе, признателност. Няма майсторе, и разтури се свето. Гиго, бе. Абе, по-голям мастор взе да се пише от мен. Боже, харалампова работа. Да не остарей човек, ето и да не остарей. Слушай, бе, аз тая мечка не съм е фащал на времето. Та тук е разен да ми садат на главата. Той щел да нахрани дружината. Иска му се. Иска му се да команди. Това му е не му меракът. Стига, бе, ще команди. Той ще ми команди на мене. Значи аз и да падна толкова ниско, та мене да му командва един ушки му юнак. Дето жена му... Не знай жена му на харам. А да не казвам сега, де... Ади да ни говорим. А да варим, бе, то се разбра, че пак аз ще нахраня селото. Мастора. Мастора. Мен, ще вървиш ли? Аз съм с тебе, мастори. Е, така съм решила, дедо Лука, па не знам дали ще помогне. Че опитай, ма, Петранке. Опитай, по-лошо няма да стане. Може и да се очовече момчето, де знаеш. Хай па да носи по очове. Ида, скри се, ида! Не го виждам, я викни. Залости лепортата. Я викни. Де, Луко! Ма не така, де по-ячко викни, де по-ячко викни сега. Ема то цялото викане се извика вече всичкото викане. То глас не остана. Ей! Дедо Луко! Посрещай гости! Некакви да е гости, юнаци на крати идъл! Нема отвори. Нема. Ей! Дежо Луков! Виждам те, виждам! Не се спотайвай! Не ти отива на годините! Отваряй! Юнаци са напратни, държат! Крие се! За една порязаница се стискаш! Ама ще видим кой ще оправя, като даде ламята! Това ми сега не се обажда, сигур го няма. Абе, кога става той село, бе? Жива душа са небеска, бе. Знам ли? Еми тогава, сега всяко... Абе, то има още едно място. Малко е опасно това място, ама... Така ако... Що ми дошла неволята... Върви да върви ми, това е. Чути ми там. Ай. Това място е. Няма да са хора. Гледай на що се заприличали. Бре! Усрамотиха селото тез. За пешко ми е мене, свят Михо. За пешко ми е... Ще се оправи, Петранова. Скри се, скри се. Вече няма как. Ще ни отворят. Свате! Наборе! Сват Михо! Свата, закачах се, не ще да отговори. Тури едно коляно. Бе, де сте, бе, хора, в земята ли потънахте, бре? Май верно да са футанали. А, крият се! Кри се! Кри се!
Крийте се, бе! Ама като доди момента ще ви питам. Със свещена търсите, ама! Крийте се сега! Крият се! Всички се крият! Тя е вратната отворена. Да влезем. Какво? Кучето. Не бой се, бе! С мастора си, бе! Ила! Чули нещо? Като да чух... Има нещо. Има. А? Има тия смехове, развиши гласове. В това село потайно става нещо. Това е поличба. Поличба сигурно. Слушай, айде да откачим тия мизи. Тия чушки рекох, па да отидем на друго място въсе. Гладно не мога заспа. Не мога, тъй ще се има се върта. Откачвай, откача. Май нещо, като да те удари. Аз ти казах поличбата. Уи, става нещо. Въсе. Какво? Въсе, я го питай тебе. Може да се сплаши от тебе. Върни, питай тебе. Посигни. Посигни, ама... Пустай поличба, па и удре силно, бе. Яка поличба трябва да... Хем биеш, хем се кикотиш. От скришно място всеки може да се кикоти. Умрели сме ти ни за чушките. Нека си дат да скапят дано. Я излез да се кикоти. От скришно място всеки може да се кикоти. Излез това се изкукити, ако смееш. Остави, нека се тъй като иска, бе. Остави. Хич се не явявай. Той шега си бие, майстор Пандо. Шега си бие. Ей, на, отиваме си ние. Отиваме, ама да вземем чушките, бе. Главно, не мога да спа, бе. Нека ме удари по личбата, ма взимам. Бре, поразникът! Ама пешко това? Ама пешко ми! Той ли се повреди нещо у главата, те ли го шашавиха? Не знам какво бе, но ма от ден на ден се пошашаве и пошашаве. И като ме види, бега и се кри. Бега ли каш? Да. Па като бега, остави го да си троши чутурата, ма будало! Ергени, колкото си щеш, с пешко ли ще се свърши света? О, ящо си убава, мома за чудо и приказ. Епа? Верно, обава съм. Какво бено? Помил ми е какво бено. Как да го остава? Ох, сестрички, щом се е фанал с уния, няма да го бъде. Да се скрием, защо не? Ма не вервам да помогне. Не. Пиши го умрел и това е. Да. Аз, например, на мой Харалампи, у петък му правих панахида. И за вдовица си имам сестру Петранки. Грех, не грех, те това е. Айде, кога си беше фанал си манярство. И мах надежба, сестро. Ма от как се писа юнак с уния мързели? Отчаях се. Бре говори, бре съветвах, бре гладен го държех. Маги прави. Пък като видях, че не помага, обърнах на бой. Бих, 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 бих. Ръце ми посинеха. Да, пазех да сменям с кубилицата. А па той само крие главата и вика. И това, вика, ще го преживея. Ти, вика, мене няма да ме причупиш. За науката съм готов на всичко. Науката сака жертви. Това самия бае Хараламби. Самия бае ти Хараламби. Де, да видиш ти. А? Па, сестро, гледам, колкото по-губие, толкова по-се поврежда. Место добро по-лошо става. Да. Скъсах му новата риза на три места. Изнемоще. Изе на дремка да го униса. Па го оставих да прави, що знае. Викнах попа да му опее ризата. Та да си знам, че при жив мъж вдовица тръгнах. Боже ти! Ида, ида, Крис, ида! Леле, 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 на що е заприличал? Залостивратата! Нахабена, залостивратата! Пусти, опустели!
влезем, ма ще седи все до мене. Ага. И никъде няма да се делиш, ни за момент. И няма да се плашиш. Тя се е малко джаста праста, ама като не види и двамата. Невесто Бенке! Дойдох си, пиле! Не се показва. Чекай, ма дали да я викнем на нея за ламята? Тя се отлами, не плаши. Бенке, пиле! Аз съм Хараламби! Верно, няма е. Няма е. Я. Бе, тя се не заключвала обикновено. Станало е нещо и тук. Бе, да ни се е случило нещо опасно. Що? А? Да ни се случи на нея нещо опасно. О, няма такова опасно, бе. Ти познаваш ли, що е невеста Бена? А? Невеста Бена е влак с юмруци. Ей, веднъж, кога още... не бях изчел науката. Кога имахме 4 овце? Един вълк скочи плита. Пак тя да вземе да се случи в кошарата. И той като скочил, та право пред нея. А тя само се присегнала, та го фанала за гушата. Подържа го е тъй малко и след той го удра. Ей, той е калпак ми от него. Пета зима вече ма кара. Ем колко пъти е удрен с кобилица, много траен излези. Това, ма къде ли е отишло, е ни се чи, ни се вест. Еми, ще почакаме пешко. Според както сочи науката, да. Друг изход няма. На, хъпни. Лукът е много полезен. Ама пълен е с вещества. Да не му се надеваш колко е пълен. Вещества. Хъпни си. Хъпнич. Так му, като доди Бена, ще ни завари жални. Полезе е, викаш, а? Много. Ядът. Харалампи! Кво правите, бе? Харалампи, ние се не сърдим. На, дойдохме да се сдобрим. Дадоха ни хората някой и друга чушка. Вие кво правите, бе, Харалампи? Кво ядете? Подсилени са с вещества. Ага. Чакаме тук с пешко и са подсилени. Влезнете не, влезнете не, що? Седите. Какво? Невеста Бена... Невестата вкъщи ли е? А. Няма, няма. Дай. Харалампе, ма защо трябва да се цепим от дружината? Ние сме една дружина, не може така ли? Не може си кажем някой прека дума, ма дума дупка ни прави сега. Стойте, стойте. Ето нашия дял да делим. А. Това кое? Кромен, вземете от Кромена, бе. Дай на Васко. Дай му на Васко. Попни, дай на Васко. На Васко, яс. Ти много и полезен. Пълене с вещества. Люти ли? А, не. Брей. Па никой няма в това село, бе. Еми? Абе, да не се е изселил от това село. Не, не. Ако се е изселил, голям сняг ще падне. Абе, голям сняг ще падне. Ти си умреш от смях, имаше село и изведнъж няма село. Абе, може да сме ги оплашили съселените и да са избегали, да са забегнали. Епа, да може, ама не ми се верва да са заиселили, защото инвентара сиди. Да. А пък според както сочи науката, може да са изсели пък. Като ме е подлютил сега този лук, ако ми падне не една, ми три науки изяждам. Духни. Слушай го пък той, що приказва, бе. Наука са ни еде, бре, будало. Да. Какво? Ей, този камък там, може ли го изеде? Де го? Ей, го е. Може ли го изеде? Не, не може. Същото и с науката.
Ти се еш, ако си нямаш работа. А тя само се подхилва и си вика, това няма да го бъде. Защото за да се изяде нещо, то трябва да се захапи за някой край. Пък науката край няма. Ти се еш, че си нямаш работа. Изпрей се пред нея и докато я въртиш ту сам на така, ту така на отнака, за да й намериш края, тук виж то са стъмни. И са съмни. И пак са стъмни, и пак са съмни, защото според науката няма. А мене и без да ям науки, ми е черното тъмно пред очите. А, смей се, Арлампи, смей се! Не съм аз, бе, пан Досейски коти. Пак ли ма клеветиш ти мене, пак ли ма клеветиш? Ей, да, знам си този смях, познат. Печко! А, печко! Не съм аз, бе! Че са ти котя, те мен мили с глас да ревна. Не си ли? Чух ти ли, бе? Става нещо. Да. Поличбата. Що? Коя се ще я глас? Какво? Удеви ни се появи една поличба. Трябва да се изместила тук. Бри. Чудесия. Бри. Чудеси. Вау. А? Ева, гледайте. Плашилното. Той е поличбата. Ей го наяви се. Ага. Защо са кикотиш толкова си време, бре? Епа, гледам ви уж селени като селени, па. А, не сме селени ни. Проговори то, бе. Не сме селени. Не сме. Веро, измършавяли сте като и маняри. А, не сме и маняри вече. Е, верно, поиграхме си някой и друго време, ама си реком ми стига. Щото на юнаци като нас не им отива да маят мутики из ридови по потайна доба. Що рече? Ама вие ли сте юнаците? Не бе, ние сме! А, значи на вас ви е писано да станете най-умрите и най-почитаните ора из цялата местност. Какво рече тая? Тръгнал съм да търса някакви четири юнаци и да им кажа, че момента настъпи. До сега го немаше, ама сега го вече имаш. Ема ние сме! Я, кажи го някакъв е момента, я да го видим. Аде, речи, защо мълчиш? Унеме. Не съм онемело, ами ви гледам по ви се чуда на къла. И си викам колко се по-големее човек, толкова му е по-късна къла. Ама не се. Та, щом се вие в юнаците да ви река, излезе ви най-после късмета. На вас ви е писано, ако го случите момента, да станете най-умните и най-почитаните ора из цялата местност. И само блажно ще ядете. Лелей, прекъсна го! Трай, бъсе! Арго, поличбе, ние нямаме против. Нали така, дружина? Няма. Сега кажи като как ще стане тая чудесия? Това не ми е разрешено. Поличбата само подсеща. Дава знак. И шмар дава. Точно така, панду. И шмар дава. Дама знай. Знам много, аз тебе. Знам та колко пари струва бе. Та давай шмар. Толкова. От мене толкова. А по-нататък, кой иска да разбере какво, що, как и прочие, да не губи време, а моментално да легне по очи. По очи? А те това е. Сега значи... Че лежите е така и никакво мърдание. Ще чекате, значи, да мине едно лице. Лице женско, убаво, красиво, работно и всичко си му е на местото. Ама дипче му е меха душата, от това си пати, от това. Ама не се. Та значи, то е дадено да ви помогне, това лице, убаво да го запомните. Разбрахте ли? Да, но него да се кръстите! Това е! Запомнихте ли арва, какво ви рекох? Запомниме си! А така, айде аз да изчезвам! Изчезнах! Що мърдаш, бе? Що мърдаш? Попаднал съм се на някаква буца. Каква буца, бе? Кратунката ще го изкорни! Няма да мърдаш! Няма мърдане! Тук ще ни живо! Той е! Сега до кога ще лежим? Ще чакаме! Па, ние друго не правиме, съде чакаме. Чакаме да се наедеме, чакаме на какво да направиме.
Как съм дошъл от дружинката, друго не правим. Абе, той като му дава много зор, да го пустим да си иди, бе. Нищо не говори. Да го пуснем, а? Айде, до сега, че както сега, като дойде момента да го пуснем. Ама... Айде, имаш много здраве, ще режи аз тук. Топа не знаеш, що иска вече, бе. Той иска да си. Не искам да се изчу. Юнаци, вие не сте, бре? Арали, мома Петрана. Само това ли липсваше сега? Е, па що сте попадали тук от тъмното? Еми... Е, що правите тук толкова? Абе, правим, що правим, айде друмдата, няма сега, че ми дам. Лили, а глед как плаш. Също като юнах плаш. Я по толкова. Пешко, и ти ли си тук, бре? Разбрах, не ме нужда, да, ясно ми е. Е, па що правите тук, да, починете, де. Некой нов юнак лък ли кроите, що ли? Па вие се изпотрепахте юнак лък, я правите ца... Абе, смейте се, бе! Смейте се, бе! Всички се смейте, бе! Ама рано се смейте! Ще ме питам като доди ламята, тогава ще видим какво ще правим. Що? Като доди ламята, рек! Репа тя бъде? Кой? Кой? Кога? Епа ламят? Кога трябва? Епа е сега, преди мал. Маби не девитини, кога? Иле, бе! Вам лъжаме истина една. Ете, дойде. Дойде? Да, да. Чакай. Е, как, па дойде? Е, какво убаво, дойде ти казвам, да? Как сега, бе? Кога, бе? Къде, бе? Е, па къде е? Преди малко дойде и знаеш какво беше страшно? Да, да. И вика, изведнъж, значи, аз такова бех останала да прикопам царевицата. Царевичако да копам и бехме останали. Добре, бе, аз нали съм си работна, мома Петрана, работна съм много. И по едно време гледам, останала съм самичка и се мръкнала. И викам, нали, аз ще е тъмно, чека да вземем да се върнем. И навръщане, значи, по пътя, изведнъж нещо така, като изфуча. И като се стрелна. И тук лоб пред мене засъна. Що засъна? И пълам ясно. Лили, нещо беше страшно. Ай, вика, смем, вика. Лили, ламички, викам, не дай ме, викам, забира, ламички, моля ти се, защото на Пешко ще му стане много мъчно. Ами... Ние с Пешко сме си дума понеже дали. Кажи, де Пешко. И така си е верно, за дума бехме си дали дума, Петранки е верно. Бехме се така наговорили да се вземе, ама тогава аз си бех най-редовен сиген дурен. Пъс, тогава, значи, се случиха някои случки на... Юнак станах. Те тия тук сега не мога да си оставя дружината, тия хора тук душа за мен дават. Фога не влиза за мен, така не майсторе? Убивам чиляка за тебе. Чиляка, да, се ми беше забрала. Се ми беше забрала, добре, че по едно време се сети да ме пита юнак ли съм. Викам, а не съм, викам, ламички. Не съм, аз си викам, мама Петрана. Е, тогава викам, марш вика от тука, що не си вика юнак. Аз вика юнаци търса, викам, не... Къде? Йонги. Що? Какво? Па Йонги викам, Йонги. Мене вика, така са ме вика на времето орисали орисниците. Рекли. Ти ще си рекли много стръвна. И ще си много непобедима. И ще си много люта и опасна. Ама ще са намерят едни четири юнаци. Дето ще са сетат, че ти си подучила селото да им не дава манджа. И ще са сетат и друго. Санким, ако те уладе и ти скроят кожата и си направят от твоята кожа по един калпак, и понеже ти си най-умният звер на света, Санким, от този калпак те изведнъж ще поумнеят и изведнъж ще им стане ясно всичко за Вселената и за природата и за света въобще. Така е орисали, де? И от тогава значи, дещо види юнак, се го яде на две, на три, без да пита, а? И юнака вътре го е. Ама то се не знае. Да, как са не знае? Чели, де да къде? Е, какво де да къде? Значи, тя е подучила селото да ни държи гладни. Нека доде, бе, що ми толкова курнас? Ще доде? Ще доде? Само да си почине, много път е била. Ще доде, вика, да си ги изявам, вика, в други ден. Да, да, понеже, вика, те непременно ще се сетат да подучат селото да ми не дава манджа. И след това ще се подучат и непременно повика да ми скроят кожата и си направят един колпак. И понеже аз съм най-умният звер и имам най-умната кожа, и ако си направят по от моята кожа по един калпак, Па да? Верно, бе! Кво? Верно, бе, и ние се чудим, защо още не ни е потръгнало в живота. Чудим се и самаем, а тя била толкова лесна работа. Кво, бе? Мчи, с тия овчи, вълчи и разни други прости калпаци, за къде сме, бе, дружина? Кво,
Да. Еми, сега, според както сочи науката, от всеко тело изфърчат вещества и се удрят от друго тело. Тъй. Сега, главата тело ли е? Тело. Тело е. Калпака тело ли е? Тело. Тело е. Значи, от калпака изфърчат вещества. Удрят се в главата и тя мисли. Сега, според както е права аз метката, от прост калпак ще изфърчат прости вещества. И главата ще мисли просто. А от ламешкия калпак ще изфърчат много хитри вещества. И главата ще мисли много хитро. Защото, според както сочи науката... Алалай! Дай талога тук! Както ми се разигра сърцето, отрепва ме от движение. Трай, трай, чакай! Трай, да ни са припънени! Много знаеш ти как са трепила ми! Па как па наобикновенно как пато, бе! Глеко ще говори, бе! Бе, младо, бе, не знае още, бе! И първо, ламета не трябва да са трепи, а да се остави жива. Защото може да й продупчим кожата. А, е хубаво, арно. Арно, ама как са ловила ме, аре? Аз вече намислих как. Как бе, Харалампе? А, не казвам. Сега ще си покажи кой е най-майстора юнак. Който намисли най-хитрия начин да улови ламята, той ще бъде майстора. Апа, аз намислих покивава. Харалампе. Ами, къде ще я търсим да я уловим? Е, това ще ви заведа, Пешко. Са се наспете на обуво и утре са бале се пременете и вечерта ще ви чакам на Мегдан. На Мегдана ще начакаш вечерта. Утре вечер. Утре. Да. Вори с мене, господи. Умнице, отде се найде тос юнак, тос юнак, пусти Хараламби. Да си ламята загашти, загашти още басти са, такъм че хитро не знайно. Я да проверя сега. Според както сочи науката, от тук, ако се провре, няма да може да стигне хлопатаро. Така, и ще си рече, я да заобикула и да мина от сам. И се провре от тук. Ето, напровирам се, не го стигам. Та си ламята, загашти, загашти още възки са, тай кожа отпори, отпори още разкрои. Каква ли кройка да го направя калпака? Да го направя писарски, с козирка. Ма не само отпред, ами около връз. И си пришейни прашки, си го вързвам под брадата. Та си кожа отпори, отпори още разкрои. Та си я дома занесе, па я на стобор преметна. Де ги дела моламице? Лелине! Лелине, бре! Олика! Въсу! Въсу Ганин! Да имате случайно лемон? И така мислих наборе, и инак мисли, ни идики. По едно време викам, ще взема да я отрова. Добре, ама как? Па с отрова? А. И аз имам, ако искаш и ти дам. А. Лани като отровихме вълците, ми остана една кратунка. Тъй, че ако искаш и ти дам, ще я насолиш едно хубаво яденето там. Ебе, то се знае, бе, ще го насула сега. Мене си ли ще взема да насула ки? Бе, то, както се оказа, тая пустала мя,
Съде юнаци и ядяла и се мастори, такива като мен, бе. Бря, бря да се ни бе. Това е положението ки. А на здравичката. На здравичка. Слушай, бре, Пандо, защо не вземеш да я застреляш, да ламя? Не може. Да да се свърши веднъж за винаги работата. Не може, свате, не може. Защо? Да ще продупча кожата. После ще ми духа на главата. Ще се образува дупка. Не може. Тая хич не е и мисли. Ама, слушай сега, Пандо. Ти няма да стреляш въз не. А ще стреляш въз небо. Колкото да оплашиш. Ще стрелям въз небото да я сплаша, викаш. Да. Не знам, бе, колкото пъти съм плашал, всеко вземех да оплашвам. Чакай сега, чакай, не бързай. Ти сега така говориш, защото не е, знаеш, тая пушка. То не е пушка, а топ. Това не е, не. А по-рано, когато дедо ми ходиш из Балкана, ваш с нея хайдуци и кържели. Но тя е най-едрата в мисността, бе. Ма не знам, бе. Ами решавай се сега. Може. Може, ама ако е хубаво напълнеш тая пушката. Леле, като ще я напълним догоре, тая е най-едра пушка. Да. А, ще я дигна, бе. Ще я дигнеш? Аз съм юнак, ще я дигна тая пушка, бе. Леле, като ще я дигнеш, тая е най-едра и най-напълнета пушка. Като нищо. Леле, като ще я дигна тая най-едра, най-напълната пушка. Леле, като ще гръмни въз небото, като ще натисна кой рука. Набуре! Да. Дай ми пушката, бе! Давам ти, ля. Сандо! Ей, Сандо! Да отглеждате случайно лемон! Да, рекох да спохода, Петранке, понеже ти си най... така, нали, я видела, та ти е най-ясно да ми речеш като... Каква е, че да вида като какво ловени и подхожда? Каква е? Чакай. Па каква е пешко, ламя е. Много ми се видя люта и опасна. И кога и помолих поне тебе да се не яде, де, ти знаеш тя какво ми реч? Вика и да го не изям, вика аз, вика тощура. За тебе. Той вика сам ще си изяде, вика главата, щом се е помъкнал с ония штураци. За? Да те зареже, вика тебе. Мама вика за чудо и за приказ и такава обавица. И с две каруци чиз при това, аз вика само вика заради това, ще трябва вика да го изяме това вика штурма. Ба, ще изде, като е млясна една стояга цъл. Не, пешко, по никой начин, по никой начин. Какъвто си ях, пешко, къде се удариш и излене кожата. Има един друг начин, ама... Какъв е, ма, Петранко? Какъв е, да си облечеш новата сота марка, па да се закичиш естаки, така е. Закичиш, па да вземеш кавала, па да посвириш, па да я опоиш, па да я унесеш. Ма не знам, ще унесе ли? Пешко, а ще унесе. Ще унесе, пешко, непременно ще унесе. Ако си спомняш аз на времето, помниш ли кога ми свираше вечерно време по прозорците, как се унесе? Алеле, майстор си на тия работи, пешко! Алеле! Върно, Петранке! Алелей! Айде да бързам да се преминявам! Айде, Пешко! Айде, Пешко! Пешко! Тетко Тодоро! Тетко Тодоро! Да имате случайно един лимон, Мари! Готов съм! Светал си, като ми се чуя! Как се чуя? Много добре, Пешко! Ще ти му усети хитката! Трябва да
дрън, дай, дрън, дай, и дрън, дрън, дрън. Пандо иде и пушка носи, дрън, дай, дрън, дай, и дрън, дрън, дрън. Пушка носи и люто гледа, дрън, дай, дрън, дай, и дрън, дрън, дрън. Ида, ида! Петранке! Гледа ли ми на кръв окото? Чакай да проверим, бе, па. Леле, почервенело е. Ете, това е. Стана тя, квато стана. Стана. Свърши се с ламята. Имаш и ламя? Няма ламя. Кво е това според вас? Пушка. Не, Пешо. Това не е пушка. Това е най-едрата и най-напълнатата пушка. Това е топ. Къде са най-ди, то си юнак, то си юнак, пусти харалами. Събрах ли се, дружина, как е, как е? Какво е туй, бе, харалампе? Всички ли сме тука, бе, не виждам кого. Кого? Мене. И Васко бил тука, бе. Васко, Васко, ела да видиш каква талига е направо. Аз ще се смея накрая. Айде, Петранке, айде да тръгваме, бе. Бе, тебе, къде ще тръгва ти, бе? Абе, тя свърши за ламета. Имаше ламя, няма ламя. Свърши ламята ми. Дай сега да се преборим и да се прегледаме оръжието. Да, да се проверим. Чакай сега. Ти, Пешко, как е мислиш тая ловитбата, бе? Ловитбата, ами, юнаци, аз мисля така. Кажи. Значи, мислих, па реших да я опоя тая пуста ламя с свирня. Веднъж да заспи, после лесна работа. Да. Ще опоиш. Със свирня. Да. Ще опои. Ще опои. Какво се смеете, бе? Нищо, бе, нищо, бе. Аз пък, дружино, реших да я прикоткам от той една капан. Я? От той е капан. Ма, Варолам, бе, чакай. Това капан ли, бе? Ами, нали е просто смей се. Той е капан, дружино, е кроен по кройките на некои науки. Ага. Сега, гледайте. Да. Като го види той капан, ламята ще се рече. И я. Кво ли е това скъпо нещо, дето е скрито в тая скришница? И ще се приближи. И ще види китката с манистото. И ще се рече ясно. И нали е умен звяр, ще заобиколи. И ще види тая дръжка. И ще влезе. И ще рече, ясно, това е светена китка. Я да я взема аз, че да се прикъде. Да ни маловет ни уроки, ни лоша болест. И ще се пресегне да фани китката и клопатара ще издрънка. И тя се оплаши. И като и се разтупка сърцето, разтупка, па като загуби самообладание, да се блъсни тая една стена и се умота в плаваже, така се блъсни тая стена, да се умота и от плаваже. А па може и да ни се умота. Ще се умота. Няма да се умота, защото въжето е късо. А бещете се тебе да е късо, ама не. Бещо съм седал да ви обяснявам. Я да тръгвам, аз тая ламя мене чака. Отде са най-ди. Да, тебе, всичко се тебе чака. Въсо. Па ние, въсо бе. Ми дете и на тебе инструмента, бе. Дете и бе, Васко. А? Има. Ето го. Де го? Ето го. Какво е това, бе? Е, що това път, бре? Оцет. Е, защо, бре? Еми, не можех да намеря лимон. Ама той и оцета ще свърши работа. Като се сети за този инструмент и си викам, ей, Васе, Васе, има още лепо тебе. Работи тая пуста глава, твоя кофалница. Тъй да аз си мисля, ще застана пред тая лакома пущена ламята. С оцета. И ще пия оцета. И на нея ще й се напълни устата с плюнка. И ще ми поиска. И аз няма да й дам. И на нея ще й се напълни устата с още плюнка. И като станем плюнката много, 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 тя ще рече да си поеме дъх. И какво ще стане тогава? Кво? Ще се удави. И ще ритне един ваш път и ще се изпъни умрела и аз ще си я удера. Ами ако рече да си поеми дъх, не през устата, а през порите, бре, будало. Нали е прост? Не знай, че всичко живо диша през устата и през порите. Петранке, Петранке. Шт, слушай. Гледай, гледай. Шанте,
Ами като видяла мята, тя как дишеше, ме? Ами ще преспори сега. А, не, през устата бе, падна. През устата бе? Кажи на Арлампите. През устата! То се не знае сега деша поеми. Абе, какво са припирате толкова, зиме? Какво са припирате? Видите ли тая пущина? Леле, като ще е дигна въз небото тая пущина. Леле, като ще ни натисна куйрука и като тресе и ламета на земи. Моментално, уби съзнание. Вадя ножицата и крой калпаци. Дроса, ламео и пандо идей. Дръндей, дръндей, дръндей. Дръндей, дръндей, ама нема време. Айде, айде да вървим, че нема време. Тая, ама, аз чакам. Айде, айде, айде. Айде на слука. Селени, аз ще го отърва това село, тая стравна ламя. Отивам да го отърва, отивам. И аз тръгвам, драги селени. Не мога да търпя моето родно село да пъшка от разни лами. Ида, ида, мастура идей, дросаламио и пандо идей, дръндей, дръндей и дрън, дрън, дрън. И аз идей, юнак Весо, Весоганин, Костадино. Видите ли е там оная воденица? Видим. Пасомата. Ема не е там. Къде? Не е и там, на завоя, край реката. Къде към? И там не. Е там, на запустялата. Е там се крие. Там, Петранкета, като колко зи голяма е тая ламя, ма? Епа, като колко зи бая големшка, бая пандо. Не, питам те, така да направя сметка, като колко зи калпака ще излязат, например. Епа, като колко зима е пандо, то първо зависи от главите и после от кройките. Ама се викам да един като за мене ще излезе, нали, Петранке? И тя като твоята глава голяма като тиква, не е налъме, ми 10 трябва да утрепа аз. Чакайте бе, хора, не се карайте. Петранка е права, зависи. Ами ламяето и не е овца. Аз мисля, все три калпака ще излезе. Един за майстор юнака бай пандо, един за мене и един за Арлампи, а пък на пешко после ще му прави следва. Няма такова после, сега ще му празваме. Тука не бъде тихо. Молчи. Айде, че няма време. Айде сега, ламята вакша, айде да ви спи. Айде, чулта господ, айде да тръгаме. Айде, на слука, ма чакай сега, кой ще ни покаже пътеката? Петранка, тя го знае, тя знае пътя, тя ще върви напред. Юнаци, в грешка сте. Що? Аз съм до тук. Защо, ма, Петранки? Па как, защо, па страх, ма? Не бой се, ма. Юнаци си, ма, не бой се, ма. Ма така говорите, що не сте виждали ламята? Ма, Петранки, не е желателно сега да не оставиш. Па желателно е, бай, пандил, като нищо ще ви оставя. Петро! Ей, гледай. Остави ми. Ами сега? Лошо! Абе, ко са... Лошо ви казвам. Ко са укумихте такива, бе? Хайде аз ще такова... Ти ли ще... Тръгна аз напред, не? Хайде, кашу. Леле, настъпи момента. Леле, като ще е дигна тая пушка и ще гръбни... Пушката ми ще... Възгледане ми на кръв още окото, бе. Не съм съгласен. Що? Що е? Не съм съгласен да го кроим животното. Що е? Еми те де, и то душа носи. То ли е криво, че се е пръкнало ламя? Да не би то да го искал да стане баш ламя? Абе, засрами са, бе, ти юнак ли си? Оплаши се, като жена се оплаши, срамота е, бе! А, ти обиждаш ли, бе? Ами обиждам, бе! Обиждаш ли, бе? Кво ще направиш? Обиждам, бе, кво ще направиш? Шшш, закарайте. Еми, кво ще направя? Ще ти кажа, че не си прав, това ще направя. Разберете, бе, не че ме е страх, ами е жал. Еми, тъйде, нали си учен ущим ти, Арлампи, размисли. Тебе, ако седне някой да те круи, харно ли ще бъде, човек? Добре, бе, Васе,
Остани себе, тя ламята няма да круи цялата на лапа. Да. Ма на крачка сме от леговището, бе, какво си представляваш ти? Ще тая ламя само дебни да усети и да подуши, че някой се дели от дружина. Остани го, бе, нека остане, бе, той се е подготвил, бе. Даже отец си взял, така като го джвакне ламичката да си го изиде проферно, да ни присяда. Да, ще ме изиде. Ще те изяде, не ми за още ще питам. Астрак. Айде, Харламбе, ти си баш, майка. Ма ти си учен. Ами ни напред, ти си баш. Цепиш от дружината. Няма, пусни ма. Пусни ма. Мастера, чекай да се държи да иди. Бе, аз съм, не се плашет, бе. Това съм плашко. Харла. Я чакай. Твори воденицата. Нищо не види, бе. Ама тълмата. Я помогнете да внесем инструмента. Помогнете да внесем. Чекайте. Чекайте да видим дали би да се е стоила в някой ъгъл. Ей, фоня ъгъл, например. Я пешко иди види в фоня ъгъл и подплаши насам, да и тегля куршум. Абе, ой, да оглуша, бе, той нищо не чуя. Бе, празна е, не виждате ли, няма никой, бе. Дайте да се инструмента. Не може да влезе, вратата е малка. Да, аз му помогам. Я избикули. Дай от плата, брат, инструмента. Ела, Васо, с мене. До мен ще сидиш. Не бой се, бе. С мастора си, бе. Мастора си, бе. Ей, тук ще го оставим. Отде са найди? Тос юнак. Тос юнак пусти, Харалампи. Виждам те, виждам, Ламио. Не са крий, не ти отивал. Драндай, драндай, мастора е тука. Няма никой празване. Да. Няма, бе, няма. Тя е разбрала, че идим да е скепца ми. И я уфейкала, оплашила се. О, тю, язък! Язък, бе! Ай, си ходим! Ай, ти къде? Ай! Ламята! Майстре! Ей, къде сте? Падо, мастер, бе, бай, пазни, бе! Къде сте, бе? Тук съм, мастер! Ама това верно, беше ламята. Майсторе, майсторе, зиби си пушката, бе. Ми дай ми, мистер, съвал съм е случайно, дай ми. Майсторе, ти си прав. Ти си прав, майсторе, почвай. Не би си първи. Еби, той разбира се, кой ще е първи. Нали, майсторе, той е майстор. Не бойте се, бе, аз съм тук, бе, не бойте се, бе, тръща се, бе. Не бойте се, ето пушката. Иде. Айде, бе, ако ще идва, да идва, бе. Айде, бе. Леле, що ми мирише? Леле, що съм радостна? За пръв път ми манджата на крак иде. Ай, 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 ай. Абе, майсторе, бе, куй рука, бе? Бе, натискам го, ма, не гърми. Натисни го, бе, пусти. Натискай, майсторе, куй рука. Искам да я сплажа въз небото да гръмна, ама... Ай, бе, куй рука. Защо не падаш на земи, мари? Па защо да падам? Епа, защо да пада? Да се удари ли? Аз го това не позволявам. Добър ден, ламичке. Добре си ни дошла. Научихме, че си дошла и си рекохме, я да си я споходим, да й кажем, добре дошла да си я навестим. Я виж какво сме ти докарали. Ма, миниде, влезде, влезде, я виж какво има вътре, а? Охо, светена китка, светена китка. Мене ми китка не треба. Е, защо да ни ти треба? Ами нека вземи си я да се прикадиш, да ти не лови ни болест, ни уроки. Мене ми уроки не ловат. Ей, че била проста тая ламяде. Ами явиш как, явиш какво има юнак въз. Кво? Ами явиш.
Кво? Оцет, лач. А? Много оцет. Е кисел, много е кисел. Не употреблявам. Само юнаци ям. И пе кой ти пречи от цял свет, у наш сел ли баш намери да се завреш да едеш юнаци? Е, върви нататък. Яш си колкото искаш. Е, ама изпоядох дещо имаше юнак. Само вие останахте. Какво да правя, гладна съм, ще прощавате, ама немам търпение. Започвам, влезте ми в положението. Какво работиш, Мари? Еми гледам къде ти е най-крехка мръвката. Ти кой юнак беше? Боже, юнак, ти си в грешка, мадушко. Какъв юнак съм аз? Никакъв юнак. Боже, тя ми каза юнак. Какъв юнак съм? Аз съм най-обикновен панду. Да ме не лъжеш, панде? Не. Нали на времето ти улови мечка с голи ръце? Мечище! Стравнище! Ма каква мечка, мадушко? Ти си в грешка. Това беше на Яшар, циганина, старата мечка. Да, от която си скубихме косми за късмет. Да, бяха подгонили кучетата, че беше паднал от цървичака. И аз като отидах, тя беше на умиране и... Боже, мечка не съм нахванал. Какво говори тая пуста ламя? Каква мечка съм хванал? Ма ти си в грешка, мадушко, мечка съм хванал. Тихо! Ами като ми мирише на юнашко месо, а? Прав, мирише ти, и аз виждам, мирише от харлампто. Майсторе, това съм го от тебе пък не очаквал. Защо, бе, харлампит ми, ти си голям юнак. Ти си мастор юнак. Колко книги и труд си изчел. Изчел съм. Не го слушай, ламичке. Срича два месеца и толкова. Ти не моли скъса ти половината листя, че да стигна криволяво до края. Защо бе клеветиш сега? Какъв юнак съм аз? Ще ме ядосат, а? Що ми той не е юнак? Тогава кой е? Аз ще ти кажа, ламичке. Първо, аз не ставам за ядене, дърцам. Второ, като идех насам, ядох коприва. Тъй, че ако случайно решиш да ме едеш, целият ти език ще се изприщи. И трето, права се, че ти мириш на юнак. Ей, воня, там е юнака. Юнак Пешко, младия юнак Пешко. Ама да ме не лъжете, ей! Той е кашата на юнак. Той е юнак Пешко. Той е мастор юнак. Той. Е, значи той юнак. Той. Е, що ме той юнака, него ще изям. Ама не ви ли е жал, бе, уста дружинка? Абе, сега, колкото и да не е жал и мъчно, ама ние не можем да те оставим гладна, ки. Не можем. Няма да плюеш. Бегове, сам се изказа, че е юнак. Плюе и се заканва. Тихо! Изясниха ми се работите. Той юнак, него ще изям. Ам. То се не знае. Тука ще хвърчи пирушина, айде дим да ни няма. Е, ламичке, ние си тръгваме. Айде, приятна вечера и да ти е благо. Пущаш ли ни? Пущам ви, айде с Богом. Айде с Богом. Брей, душата ми падна у зъбите, бе. Абе, давай да се споряме, бе, давай. Тук ще седим, бе, калпасти ни додоха у ръцете сега, бе. Или. Що говори? Що? Или той ще я победи, или тя ще го изеде. Ако той я победи, ще се одобрим с него и ще поделим кожата. Ако тя го изеде, какъвто е крехък, ще унесе в дрямка. И щом се отдреме и ни тихо ще влезем вътре. Сега колкото и да е повредил по време на борбата, се ще е останало от кожата за три калпака. Ох, леле, да ги докопам веднъж тия калпаци. Целият свет в краката ще ми падне. Що? Ей, па нищо не се чува отвътре, бе. Какво става с борбата? Видели си дружината, Щуракол? Епа, що да ти река, Петранки, зер така съм го мислил, ама веднага познах. Да, познах. Да не верваш, па пощо ме па познах? Па по гласа те познах, и като го ръгна страна оня,
Рекох си само тя и няма друга такава ерба по момалщата. Ще ме зарезва той мене. Ще ме зарезва заради тия щураци. Не плачи, мамо, трябваше да те причакам при буката. Ти открадна китката. Ако ти я падам. Ба, няма да я дадеш. Ей, на такъв юнак като мене не... Щурач! Нищо, шегувам се. Сега запомни ли, Убаво, какво те научи? Да, запомни. Ма, слушай, да не си отиш ли? Там са, там са, нема къде да отиш. Там са. Ай, ай. Брей, ей, е, а? Не бего и санувал той чудо, ей! Отрепал я е. Пешко! Пешко! Или викаш, идвам ти на помощ! Що стана, бе, Пешко, идвам ти на помощ! Идвам ти на помощ! А, Пешко, какво стана, бе? Дей ламята, бе! Това е дори, бе, па, вие като си отидахте, тя като изви едно такова стръвно, стръвно. Що, що? И като изви, разбираш, разлюти се, много се разлюти. Ей, и такова. И какво? И стръвно изви, и аз рекох, или, или. Ами, щом ми са такива мискини приятелите? Ай, сега и ти. Той аз, че ще съмре, нали? Ама, а така барем да не са дам марцина и се фанахме гуша за това. И какво? И ти е отрепал, а? Де, де, чакай, чакай, ня отрепал. Дей кожа. Ня отрепах. А, и тя ми се примоли. Ай, вика, се погодим. Нима трепи, вика. Поснима поживо, поздраво, да си ида. Ма ти да си е. Поснима кай да си ида поживо, поздраво, па аз кай ще ти дам на тебе един екстра, казва, умен калпак, първо качество. От тетка ми е, тетка ми го е кроила, а пък тетка ми, вика, беше началник на всички лами. Ами... Бе, аз я пуснах, викам, добре, ади, вари си. Да сега ми е съпукна от мъка. Съпукна от тя. Ма що ще се ядосваш, бре, Пешко? Ами сега вместо да се радваме, че си имаме калпак. Ами така де? То Арно, ама калпака ми малък, бе. Той е широк ми, голям. И всякакъв ради... И се чуди сега да го прикроивам ли... Па се боя да не го разваля, разбираш ли? Сакън! Ей, не, не, няма го подаш, гледай го, ще го прикроива. Ама си ти. Не, дума да не става, няма да пипаш калпака. Хич, няма да си помислиш такова нещо. Само да го развалиш, хубаво е калпак. Ми така не, сега не си имал късмет, Пешко. Някой от нас бил късмет ли? Ааа, не го дам. Гледай го сега. Няма стани така. Защо тая слоба, бе? Какъв слобен стана, Пешко? Не го дам. Ми толкова, поне да го употреблиш, а то хем го не употреблява, хем го не дава. Покажи го поне да го види, някъде си. Чекай, не тука, бе. Де го? Няма го. Няма го. Дай го, бе. Дай го калпака, бе. Дай го. И аз да върна да кажа на Петранка. Приказва. Знаеш ли колко труд трябва за да се извади? Я гледай каква грамада стана. Ще вадиш. Нема да вадим. Аз викам тогава да си идим на село. Да си наедем едно хубаво, после ще кроим. Какво ще ни правим, а? Ясно. Не ни било писано в нови калпаци да се подновим. Ама не бойце, дружино. Аз съм наука учил. С мене няма да пропаднете. И с мене няма да пропаднете. Такъв мастор, юнак, пандо. И се сменя такъв старши юнак над юнаци, като байби Въсо, Въсо Ганин. Айде, айде към село. Айде. Това се благодари той село, че както ни затрупа, ни утрепа съвсем. Аха. Ой, ни да умрем? Аха, ние няма да позволим това село да се мъчи без юнаци. Ой, селени, връщаме се, айде нещо да ядем, че ако доди ламета няма кой. Пак да ще чакате.
Айде нещо да ядем! Айде да закусиме! Идвам и да! Мастора иде! Отскубете някоя пуйка!